Кажи са, не е ли по-добре така? Ще си седиме тука и ще го чакаме човека. Той ще си дойде. Ние сме от кабелната телевизия. Тъпи ли сте, бе? Какви сте, бе? Едно има да запомните, не мога да направи. Аз имам уговорка с шефа ви. Ще говоря само с него. Ма той не иска да говори с тебе. Той ще иска парите. 20 бона ли струва живота на човека, бе, скрап? Сега боят се размина, ама мислимо. Сега ти стой тук и гледай аз каква дипломация ще вкарам. Аз ще се променя. Ставам нов човек. Браво, бе. Видяхте ли? Искаше да ме застреляш в гръба. След работата щях да ти предложа да изчезваш към щатите. Чух, че са ти вдигнали мерника, Дъртю. Много те бил налегнал морала, искал си да говориш с държавата, верно ли? И тримата имаме проблем. С един и същ човек. Точно това той няма как да го очаква. Ами тогава да обмислиме плана. Стига! Скрап! Ей! Тръгнал съм с детската градина. Как може да ме разколебаш, бе? Това едно иска да ни очисти и двамата ти. Чакай! Когато е в затвора, тогава ще е друго. Как може да си толкова наивен, бе, Дъртю? Имам дъщеря. Искам да знаеш, че всичко, което съм правил до сега, съм го правил за наше добро. Единственият, който може да се погрижи за нея си ти. И до сега не си направил нищо. Ти за какъв ме мислиш, бе? Разбира се, че съм е скрил, така че да не можеш да я намери. Татко, помогна! Не можеш да избиеш всички. Разбира се, че можеш. И не ти си сърдил, дето искаше да ме застреляш, бе. Нямам избор вече. Добре дошъл в клуба. Сваляйте, защото е дупче, ей! Перо, свали пистолета. Нема да го сваля. Аре да видим какво ще стане. Щеше да ме застреляш, нали?